А общественото внимание към съдебната реформа продължава. Именно промените в Конституцията и Закона за съдебната власт са повод днес във всички съдилища у нас да е ден на отворените врати. Велина Сашева е в съдебната палата, която също е гостоприемна за граждани. Велина, добър ден! Добър ден, решението съдебната палата да отвори вратите си е на Съюза на съдиите. Това е тяхната форма на несъгласие с промените в Конституцията и с това, което се случва в съдебната система, защото по закон те нямат право да протестират. В този символичен протест се включват 10 съдилища в страната, в Благоевград, Враца, Габрово, Луковит, Русе. Това е третата демонстрация на съдиите в Тоги, които и в понеделник и в петък миналия излязоха на протест символично на стълбите пред съдебната палата. Тук се очаква съдии да отговарят на граждани и на хора от юридическия бранш на въпроси, свързани с реформите в съдебната система. Очакват се съдии от Върховния касационен, Софийския градски и Софийския апелативен съд. Те вече влязоха в залата, започнаха да се събират и граждани. Не е ясно до колко часа ще продължи този разговор. Ще се чака интереса на гражданите към съдебната система и това, което се случва с нейните реформи. Благодаря ти, Велина Сашева, пряко от съдебната палата.